съм си избрал сам гайдата, Петю Янев, най-добрия гайдар в света, да кажем. Той ме запали с гайдата. Аз, нали, бях много палав, като бяхме на Пампорово, и в един момент, като засвири, аз спрях на едно място и така гледах. Ние сме много добри приятели, обичаме да свирим заедно, свирим до 12 часа. Много е хубаво. В Родопите, като отида, там ме изпълват с енергия, зареждам се. В моята практика съм имал много лица, са минавали през мене, но той специално дойде с такъв мерак, с такова желание, и едно от децата, за които мога да кажа, че като надарен бисер е просто. Ама максимално. Не максимално, да. Много е да заприлича на мелодия и да е в кондиция. Значи ми фасо, добре, фамилия, дар, който е даден, и тук вече съответно, усещайки този заряд в него, аз трябва да му разпаля това огънче, да го поддържам, нали, пък той вече по-нататък, как живот и здраве, да се научи да свири добре. Представи ли си, че можеш да свириш в пълна зала Армеец с хиляди хора, които те гледат? Притесни ли се? Как се почувстваш? Не съм се притеснявала никога. Аз нямам сценична треска. Аз и Петю, когато сме заедно, никога не съм се притеснявала. Това беше една моя мечта, да видя арена Армеец, НДК и шоуто на Слави. Не мога да го пиша. Там не съм се притеснявал. Аз от спектакъл Има такъв народ се запознах с всички. И Слави, нали, е много висок, смешен и с всички, но организацията им е много сериозна, когато работят. Какво казват твоите съученици? Как се отнасят към твоя талант и към твоята популярност? Те са като едно семейство, късаме като едно семейство. Ние сме брати и сестри, госпожата ни е майка. Една моя приятелка, като дойдох и каза: имаме си още едно братче. Това много ми хареса. Тя се казва Яна. Тя е отличничка. То целият клас е отличник. Най-добрият клас, според мен. За тебе училището тук е удоволствие, идваш с голямо желание, нали? Училището е един мой дом, като мой дом. Идвам, наслаждавам се, веселя се, идвам на гайда тук, пак се веселя. Много е готино. Като беше първи клас, идваш и викаш: може ли още малко да остана, вика? Не ми се кача, вика, горе, тъй малко повече да остана. Може, вика, помниш ли как беше? Да. Интересно ми на часове ти. Просто, освен че свирим, нали, и желание, минаваме като и се забавляваме с това нещо. Добре. Ние ръченцата ще я скараме. Ту имаш ли време да го свирича? Да. Само малко да пробваме. Тя, нотите са ясни, нали? Ми, фа, сол, фа, сол, до ре, ти си ги. Ми, фа, сол, фа, сол, до ре, фа, до ми, ре, ре, ре. Ми, фа, сол, фа, сол, до ре, фа, до ми, ре, ре. Охо, даже много бързо ги караш. Малко по-спокойно, по-бавночко. Ми, фа, сол, фа, сол, до ре. Ай, не чакай, бавно. Вкъщи свиря по малко, защото нямам толкова време, иначе пак свиря. А на мен ми е удоволствие. И някой да ме кара, че да не свиря, пак ще свиря. Не ме интересува. Той сам си поддържа огъня. Моята задача е тук, като дойди, като видя дете от такъв, с такъв пламък, с такъв заряд в себе си, да му разпаля този огън, защото гайдата е, и музиката на гайдата е една магия, която държи този огън, а той вече трябва да се го поддържа сам по-нататък. Моята роля е да дам този пламък на такива деца като него, и огъня да гори, защото това е изкуство. Той е било и преди нас, и при нас, и ще бъде и след нас, и тъй. Хайде, лекичко, откарай го леко.
какво обичаш най-много да свириш? Еми, родопски и добруджански неща. Това са ми, примерно, мърченица, дорта як, Руфинка болна легна от родопските, да кажем. Хубава си моя горо, бела съм, бела юначе, искам да я науча, защото е химна на родопите. Определено децата идват със желание. Сега имам пак и от първи клас, други и те и всички са с този пламък заредени. Но той специално гори. Гори до изгаряне. Не е жарава, не тлей, гори. Свири ни тук едно парче от Deep Purple. Сам ли го научи или? Ами, не. По свое желание или някакво? Да, по свое мое. И желание чухям. И ми звучи много хубаво, ще бъде на гайда. И Печо също и господина заедно го учихме. Господина ми помогна с някои други изрезки. И Печо и той ми помогна. Двамата, те са ми като двама по-големи братя. Господина ми е казал бавно, равномерно, бързо. Петио също той, и той ми е казвал, аз искам да стане на минутата. Господина ми каза бавно, равномерно, бързо. И така се случиха нещата. Ще ги запомня като мои големи, по-големи братя. Твоите родители помагат ли ти, подкрепят ли? Винаги са ме подкрепили, те са най-важното за мен. Брат ми е най-добрият батко според мен на света. Той винаги ми е помагал, ми е подкрепил. Аз като го помоля, той винаги да. Просто е най-добрият батко, мама също. Мама винаги сме заедно, пишем домашни заедно с тати. Тати сме като близнаци. Много е хубаво в семейството е най-важното, според мен. Докъде искаш да стигнеш? Какви са твоите мечти? С гайдата ли са свързани или с плуването? С всичко. Искам да... Не е важно да си известен. Искаш и не е важно да си богат. Трябва само... Добре да си известен, добре, ама трябва и да си добър, да имаш добра душа. А моите мечти са всякакви. Искам да бъда републикански шампион, световен шампион по плуване, искам да бъда най-добрия гайдар по свирене, да бъда най-добрия гайдар в света. Това са ми мечтите.